Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днеска продължаваме с някои от интересните неща, които се случваха през седмицата и за които вече говорихме. Факт е, днес ще влезем и ще чуем с подробности какво каза Путин на срещата на G20, на която Джо Байден бойкотира заради това, че Путин ще бъде на срещата. Второто нещо, което е много интересно, продължаваме да следим това, което вчера каза Шойгу. Днес излязох още информация за това, което се каза и се открива така нареченото африканско направление в руската армия. И третата по-интересна новина, която също е много важна, това е, че е постигната договорка за примирие в 4 дни. Ще влезем и ще разгледаме подробностите, свързани с този мирен, не мирен, ами прекратяване на огъня процес. И така, сега тук дежурно в началото на клипа ще помоля всички от вас, които не сте се абонирали, абонирайте се, остават ни още 30 на човека, за да достигнем до цифрата 3000. За всички вас, които сте абонати, много ви моля, продължавайте да разпространявате клиповете ми, да ги харесвате и да коментирате, ако нещо ви интересува. Също така за вас, които продължавате да не получавате известия, така да се каже, проверете си дали сте пуснали към банката. Ако сте пуснали към банката и продължавате да не получавате известия, може би все още сте гледали малко клипове и е хубаво да се върнете назад, просто да си пуснете няколко други клипа от историята, която е в моята страничка. По този начин YouTube вече ще знае, ще му създадете навика да търси новите клипове и би трябвало, когато публикувам нов клип, да ви излиза едно предупреждение на телефона или на мобилното устройство, от което ме гледате. И така, скъпи приятели, първо влизаме дежурно по фронтовата линия. Първо да кажем, че днескашният ден не е много изпълнен с бойни действия. За сметка на това излизат все повече и повече кадри. И така, първите кадри, които ще пуснем дежурно от Кринки, тъй като Кринки стана направление, което страшно много се коментира напоследък. И така, кадрите, които виждаме, е десантчиците от Каспийската флотилия, които разчистват и работят в тази област от фронта. Виждате БМП или БТР, по-скоро БТР-82, който влиза на максимална скорост обстрелване, но не успяват, момчетата успяват да отбегнат удара. Влизат навътре в самото Кринки и ще видите как отработват по определени позиции. Сега ние имаме точно и геолокацията къде се случва. Ще ви го покажа, за да си направите, да придобите представа какво точно гледате. Но ето ги кадрите. Храбри момчета, най-вероятно само екипаж, тъй като вътре е нямало на този етап десант. Поне не се вижда, че стоварва десант. И така, в общи линии, това е клипчето, има го публикувано, целият клип го има на Telegram канала ми. И така, за да влезем и да покажем за какво става въпрос. Става въпрос за ето тези сгради, БТР, който вие виждате, идва по ето този, само трябва да вземем момент. Нека да го направим по-чистичко. Ето, по този път идва БМП-то, БТР-а, пътува, влиза и това, което виждаме е ето тази сграда, която в случая е разрушена. Нали, излиза тук, прави си маневрата, която виждате и си продължава, после си излиза от зоната. Ето това, което подсказва и ако погледнем и от кадрите, където се нанасят бомбени удари, излиза, че ето тази зона. Руските формирования атакуват изключително усърдно украинските такива. В общи линии това е, което може да кажем от даденото направление. Нищо повече няма какво да откоментираме. Следващото направление, на което ще коментираме,
Излизат много кадри, скъпи приятели, от онзи днешният сблъсък на работи, но аз мислих, че са просто две колони. Те си две колони, ама доста сериозна, доста сериозен сблъсък си е било. Ще вземем и просто ще сложа условно за къде става въпрос. Условно битката се е водила ето на тези два рубежа и основно украинците са опитали да направят пробив, но са си получили, са получили доста сериозен отпор от руските формирования. Това, което се вижда, е наистина зашеметяващо. Днеска отново идва кадри. Сега ще пусна част от кадрите, за да ги видите. Предупреждавам, съвсем малко ще бъдат кадрите този път. Хайде, стига толкова. Виждат се окопите. Още секунда. Стига толкова. Смятам повече, че няма нужда, тъй като нататък кадрите стават не много за показване. В общи линии това, което се вижда наистина от днескашните кадри, е разбиване на тези колони, дето се казва без пауза. Първите кадри, които са точно от атаката над този път. Виждате в далечината снарядите, които са кластърните снаряди, които се използват от руските части. Ето го пътя покрай лесопусите и виждате как насипва точно тези кръстовища от лесопуси, което означава, че там със сигурност има струпване войски на ВСУ. Това е единият кадри. Следващите кадри, които имаме, са от... Ето ги следващите кадри, които вече са от самия път, който ви показах горе. Гледайте за какво става. Фойерверки, яко фойерверки. Тук вече се говори за атака над самият път. Сега, това, което можех да засвидетелствам, гледайте за какво става въпрос. Цяла вечер диско музика е имало, така да се каже, сериозна работа от страна на руските формирования. Сега, лично аз това, което мога да кажа, че руснаците тук надхитриха украинците. Защо? Защото руснаците в първите дни не използваха кластърните снаряди. Оставиха украинците ноември, октомври, септември да ги използват. Руснаците не ги използваха. Да, руските формирования успяха да създадат начин на противодействие, укрития, крият се, правилно приемат задачите. Аз имам едно видео, в което съм обяснил подробно за тези снаряди и съм ви казал, т.е. може да влезете и да го гледате, че с тези снаряди украинската страна реално ще бъде отслабена, вместо да бъде подкрепена. Американците направиха отслабване и това се вижда. В момента обаче какво става? Руснаците изчакаха, дойде подходящия период и в момента използват кластърните снаряди и като психологическо оръжие. Защо? Защото украинската страна все още няма разработен начин на противодействие, не е наясно как да се предпазва и се създаде чувството за, че руснаците нямат чувство, че няма достатъчно такива снаряди. В момента, в който виждаме тече една офанзива на Авдиевка и на няколко направления, руснаците изключително умело насипват определени, така се каже, зони, където има струпване на украински формирования. По този начин, наистина, психически отслабват допълнително, как да кажем, тези, които са защитниците и тези, които защитават фронтовата линия. Следващите кадри, които, следващия кадър, който ще видим, това е, че с днескашна дата можем да кажем, че вчера се засвидетелства удара на тази бронирана група, която е била и тя е стигнала в края на Степнове, направила е засада и забележете, днеска дойде един много, много любопитен кадър, който аз ще ви покажа за секунда. Именно това е снимка на руски войник с, така се каже, пленено Бредли. Бредли той е в доста добро състояние, което е направено на Степнове. Тоест, виждате, че руснаците са успяли на този рейд да изненадат украинските формирования, рейд, който преди два дни, и виждате, далеч не е толкова притеснен войника, спокоен е, снимат се и така нататък. Въпросът е, че наистина
успяват руснаците да изненадат украинците. Така че може да се каже, че тук Степнове, да, е в сива зона, но по-скоро вече се има в предвид, че украинците няма достатъчно сила, с която да се противопоставят, и е въпрос просто на изграждане на отбранителна линия от страна на руснаците, изграждане на тилови подразделения, точки на снабдяване, за да вземат Степнове. Интересни кадри обаче, скъпи приятели, дойдоха от ето тази зона. Ако си спомняте, преди известно време аз ви казах, че руснаците са успяли да направят един огромен взрив в центъра на тази защита. Ето тук. И днеска излязаха кадри. Любопитното обаче какво е свързано с тези кадри е, че най-вероятно в момента целият, ето, падането на целият този фланг се дължи именно на този момент на изненада. Сега, според някои хора, всичко това нещо е вече под руски контрол. В момента върви зачистване ето на тази зона и остава реално под контрол на ВСУ, но не е сигурно дали е под контрол на ВСУ. Остава само ето това парче. Като в момента, пак казваме, не е сигурно. И така, кадрите, които дойдоха днес, аз ще ги публикувам в Телеграм канала също. Те са изключително, изключително интересни. Нека да ги пуснем сега, да ги гледаме и тук. Само, че... Извинявам се. Така, и така, нека да пустим кадрите в момента. Оп. Секунда, докато ги намерим. Взрива. Аз доста така обстойно ги гледах. Ето го, помните го този взрив, който бях го публикувал. Много добре си го спомняте. И така, това, което можем да кажем е, че взривът отваря огромна дупка в фронтовата линия. И гледайте какво става веднага след това. Започват да излизат хора. Хора, въоръжени от тази дупка, започват да излизат. Това е дупка, скъпи приятели, в гърба на защитните позиции на Украина. Беше около преди седмица. Украинците нямаха време да се окопитят и тези момчета просто влезнаха. Страшно много хора. Това е петняшки. Това е доброволчески чуждестранен штурмови батальон. Всички те успяха да влезат и да вземат позициите на ВСУ. Сега ето тук правят штурмови действия. Изобщо момчетата много сериозни кадри показаха, много сериозна подготовка. Така, това е момента, в който руснаците успяха да изненадат украинските формирования. От тук, скъпи приятели, някъде да отиваме по-насевер, само ще кажем, че около Клещиевка продължават битката, но в момента е малко по-позиционна, въпреки че руснаците долу на Курдюмовка успяха да си вземат част от ето тези лесополоси. Но с това може да се каже, че изчерпваме случващото се на фронта като събитие в днескашният ден. В общи линии това беше. Сега преминаваме към втората част от нашото предаване, която е изключително интересна, така да се каже. И така, днеска, както говорихме, беше проведена среща на БРИКС. Аз ще оставя така, тъй като клипа е много кратък и не искам, да свършва смисъл да мога да зачита нещата, които са се говорили, и то преди всичко, които е говорил Путин на срещата на БРИКС. И така, основните неща, които Путин казва на тази среща е, Русия не оказва, то БРИКС, G20, извинявам се, Русия не оказва, не отказва преговори с Украина, казва Путин. Всичките са шокирани от агресията на Русия срещу Украина, но никой, превратът в Украина през 2014 не шокира никой. Не е ли война, на киевския режим срещу собствения си народ?
не са ли шокирани от смъртта на местното население в ивицата Газа, операциите безопойска на пострадащи в Газа също не ви ли шокира, каза Путин на тази среща. Другата му тези се в света протича процес на радикална трансформация, възникват и открепват нови мощни центрове на икономически развитие, казва той. Така, значителен дял от потребителската активност се измества към регионите на Азия, Африка и Латинска Америка, където живее по-голямата част от населението на света. Въпреки това, Русия изпълнява всичките си задължения за продоволствена сигурност. Днес корабите с безплатно зърно отплаваха в посока Африка. Колосалният спад, който преживя световната икономика, е вследствие на недобре обмислената микроекономическа политика на някои държави. Нарастващите цени и нарастващата инфлация се дължат на действията на големите световни икономики, а не на нашите опити да постигне справедливост в Украина. Между другото, руският президент посочи, че разрушението на веригите за доставки, използвайки примера с Северен поток, също влияе върху влошаването на икономическото съотношение, състояние в световния мащаб. В общи линии, виждате, няколко тези са Путин, говори за Украина, говори за новите съюзи, които са икономически, и говори за в случая за ембарготата, за връзките с доставки. В общи линии това е, което днеска G20 доста така добронамерена среща. Байден отказа да бъде на нея, тъй като не искал да участва заедно с Путин и не желаял да взима страна, т.е. да го виждат на тази среща. Със същата причина отказа и самият не по същата причина, също на връзка не беше и Си Цзяопин. Така, следващата видео новинка е от един генерал, който е запасни генерал в немската армия. В телевизионно интервю за The Welt той обяснява, че танковите Абрамс няма да помогнат на украинските въоръжени сили да променят ситуацията на бойното поле, казва генерал Клаус Витман. Няма оръжие, които могат радикално да променят хода на събитието. Всичко, което изпращаме, е добро оръжие. Повечето обаче се доставят твърде късно. Освен това, скоро ще започне започне и прословутата руска зима, казва военният експерт. Бързото влошаване на времето в зоната на бойните действия и предишния опит, немците имат такъв, с изпращането на западни танкове Леопард и Чаленджер, не говорят в полза на американската бойна машина. Между другото, германските военни експерти не са единствените, които твърдят, че американските танкове ще се окажат в доста тежка ситуация на бойното поле, още повече с влошаването и на разпутицата, и на влошаването на климата, т.е. на метеообстановката. В общи линии това е, което можем да кажем като видеоматериали от днескашния ден. Иначе, ето го изявлението, което излиза в Израел, The Time of Israel. Израел се съгласява на сделка за освобождане на 50 заложници в замяна на 4-дневно прекратяване на огъня в ивицата Газа, казват Израелиан Тайм. Заложниците ще бъдат освобождавани на групи, се казва Хамас и Катар. Потвърждава, че споразумението споразумението е изключено, включително многодневна пауза в боевете, освобождаване на от 150 до 300 палестински затворници. Малко по-късно, днеска, скъпи приятели, дойде и официалното потвърждаване на комюникето от катарската страна, в което наистина те потвърждават за това споразумение. Така че сега остава да видим. Битамин Натанах обаче се изказа
доста противоречиво за това споразумение. Така че тук ще имаме, аз лично ще имам малко резерв, дали Бенямин Нетаняху ще изпълни това споразумение или ще се опита да го прекрати по някакъв тип дейност или с някакъв тип действие. Изключително ще ми е интересно. Друга много интересна новина, която е от един малко по-така регион, това е Азербайджан. Днеска помощникът на президента Хаджиев, Хикмет Хаджиев, той вижте каква интересна българска фамилия, обяви прекратяването на дейността на американската агенция USAID в страната. Ръководителят на американската агенция Сайн Пауър обяви днес, че Баку обяви Баку в агресия и отпускане на повече от 3 милиона долара за бежанците в Карабах. И тук се говори, че всъщност има някаква заигравка между... Тоест, вижте, ние сме оговорили това нещо, че там където е на този кръстопът, Иран и Русия искат да създадат път, който да е мирен и през който да може икономически да има път между Индия, Иран и Русия. Азербайджан съответно са окей за това нещо, Турция също са окей за това нещо и по принцип и Армения щяха да са окей. Но въпросът е, че в момента Армения започва да се разкача от запада и започва да се люлей тази лодка. Защо? Защото арменците трябва да си платят, Пешинян трябва да плати това, че беше дигнат като премиер в Армения. Начина по който е да направи конфликт, този път да стане несигурен, да създаде обстановка, която да провали този проект и по този начин да отпадне тази възможност. Да, Иран, Азербайджан имат друга алтернатива, но тя е, как да кажа, като ресурси има много повече ресурси, трябва да се влеят там, трябва да се минават през едни планини, трябва да се оправят пътища, трябва да се оправят съвсем различни неща. Докато тук на Хакавашкият коридор, той се съществува и просто може да започне да обслужва север-юг транспортната връзка. Ето защо и Франция, и Америка в момента започнаха да правят военна помощ на Армения. Тоест идеята е да направят гореща точка около Русия. Друга, която да отдели Иран от Русия. Да видим наистина много интересен ход. Французите, между другото, ще ги гледат от мъстът на руснаците всячески заради изгубената Африка. Но руснаците удрят с големия чук днеска. Корейците и успяха да изстрелят собствен спътник, военен спътник. Ето ги кадрите от самото събитие. Японците очакваха това да бъде неуспешно, но не би изключително успешно Пхеньян успя да извърши тази операция, за което ЕВЛА, въпреки че се предупреждаваше и така нататък, вече е факт. Освен Иран има 5 разузнавателни сателита, което не е много, но си негови. В момента Северна Корея започва да има и тя първият си разузнавателен сателит, който е стрелян от Северна Корея. Така, днеска излиза един материал в Fox News, който е надълго и на широко обяснява интервю с Зеленски. Най-голямото безумие обаче от това интервю е, че Зеленски призовава щатите да произвежда повече оръжия в името на нови работни места. И какво казва се Зеленски? Зеленски открито заявява, че разширяването на производството на оръжия с последващото му прехвърляне в Киев, разбира се, ще даде тласък на икономиките както на Съединените щати, така и на Украина. По-голямата част от производството ще бъде разгърнато във вашите щати, различни щати, както и в Украина. Това са работни места за американците и за украинците, казва Зеленски в това интервю. Виждате, безумията на този човек продължават всячески. Няма да се спре пред нищо, скъпи приятели, този човек
да овладява финанси, без значение, че това коства цена на много човешки животи, на негови съграждани. Следващият материал е от Билд, където се говори за това, че американският външен министър, военен министър Писториус доста се е разгневил за поредният опит от страна на Киев да му изхленчат ракети Таурус. Става въпрос за това, че подпитан дали няма да даде ракети. Той е бил така леко раздразнен. Реакцията му е била доста така създаваща впечатление на човек. Това говоря какво пише в Билд, Рьопки какво казва. Създаване на впечатление на човек, който е охладнял към идеята. Така че, виждате, нещата там, те на няколко пъти се опитват немците да откажат да ги дадат тези ракети. Украинците успяват се да мрънкат, да мрънкат. Накрая най-вероятно може би няма и да им дадат. Но да видим, ще е интересно. Въпреки, че англичаните дадоха Storm Shadow, скалпели, немците обаче за сега не искат да дадат Тауси, може би имат нещо, което крият. Следващият коментар, който днес имаме, е загрижеността на Уолл Стрит за това, че Иран и Русия си сътрудничат все повече и повече. В този материал, който в момента ви виждате, в тази статия, става въпрос за няколко неща. Първо, става въпрос за това, че Уолл Стрит се опасява, че Иран ще дадат балистични ракети на Русия с радиус на действие до 400 км, въпреки че според мен на този етап на руснаците не са им нужни, тъй като руснаците според доста изчисления вече имат около 1500 ракети, тъй като напоследък използваха предимно само шахеди. Виждате, почти нямат от месеци нещо, нямат изстрелване на крилати ракети, така че напълно е нормално в момента това въоръжение да е спестено и да е насъбрано, което означава бая ракети. Другото, което е, говори се в този материал, че за сътрудничеството в сферата на БПЛА, виждате, Герана в момента му се подобри далечината на бойно действие и му се подобри електрониката. И това започва да притеснява западната страна, тъй като малко по-късно, т.е. преди няколко дни, Шахет 136 беше стария. В момента Иран представиха подобрената модификация, също Шахет 236, което означава, че Иран използва натрупания опит от военните действия, т.е. има някакъв обмен на информация между руснаците и иранците, така че натрупаният опит от военната операция да бъде имплементиран и в иранската модификация на дрона. Това е, което създава изключително притеснение от на страната на Wall Street Journal в този материал. И така, следващият материал, който е, то е от икономическата страна. Това, което виждаме, скъпи приятели, е графиката на химическата промишленост на Германия. Само така да я заложа, малко да подцентрирам. Вижда се много добре, германската химическа индустрия пробива дъното, скъпи приятели. Това е, което може да се видим. Най-лошите фактори от 1970 година. Вижда се ясно колко рязко става деиндустриализирането на Европа. И повярвайте ми, ако видите после този показател, колко време е отнемал в годините, колко много време е отнемал, че примерно от това ниво, което е в момента, да приемем, че примерно била 76-та година, след това, за да се стигне до това ниво, погледнете графиката, примерно е нивата чак 95-та година. Тоест, на Германия им е отнело 20 години от това ниво, което е в момента,
за да стигне до нивото, което е била преди 22 година. Назад във времето. Тоест, растението става в процес на 2 години, а падането става в процес на 1 година. Така че е изключително тежка графика за химическата промишленост в Германия. Това означава губене на компетенция, губене на технологии, изоставяне. Не случайно Китай казват, че в близките няколко години ще станат 50% от автомобилите в света ще са китайски. Забележете, 50% от автомобилите в света ще са китайски. Китай рязко ще нарасне мощностите си. Не случайно и руснаците гледат първичните полимери да си останат при тях, за да могат и те рязко да могат да направят влизане в този сегмент на химическата промишленост, който е изключително, изключително доходоносен, така да се каже. И последната новина, скъпи приятели, аз започнах с нея. Русия в руските въоръжени сили се появява така нареченият африкански корпус. Причината за създаването на отделната структура за координиране на руското военно присъствие в континента като Африка и за подпомагане за победата на армията на Мали над сепаратистските сили и джихадистите. Пише в африканската инициатива на руското министерство. Освен това, установяването на руското присъствие в Африка ще е предшествано от успехите на нашите военни сили, се казва там. В други страни на континента, Либия, Буркина Фасо и прочее, бившите френски колонии показват своята умора от западния контрол чрез смяна на властта по военен начин. Сега новите власти имат нужда от подкрепа в борбата срещу нарастващата екстремистски ислямски групировки. Руските специалисти продължават да помагат на африканските страни в това. Африканският корпус не е просто отделно звено, а част от специалната структура на Министерството на отбраната, която ще решава и инфраструктурни, и хуманитарни проблеми. Заздравяването на отношенията между Москва и Африка естествено не дава почивка на Запада, който на този фон подтиква прокситата си да създават антируски информационен ресурс в африканският сегмент. Тоест, виждате, Русия обръща сериозно внимание на Африка, което е и бъдещето. Тоест, Европа без Африка не може да я има. Той по принцип и доста голяма част от бъдещата икономика без Африка не може да я има. И така, скъпи приятели, за мен с това приключваме днескашните новинки. За мен беше изключително удоволствие отново да съм ваш домакин. Пак ви казвам, не забравяйте, ако не сте абонати, абонирайте се. Ако сте абонати, натискайте камбанката, разпространяйте видеоклиповете, коментирайте и харесвате. Това ще накара YouTube да бута все повече и повече канала ми напред. И така, за мен беше изключително удоволствие отново да съм ваш домакин. Сега ви желая хубава, спокойна вечер. Ще се видим утре. Чао, чао!